Сега ще ви покажа едно дърво, което страшно много ме впечатли. Това дърво го виждам за първи път. Естествено, дървото е тропическо. Живее в тропиците. Ако сте чули за дърво хибискус, ето това е дърво хибискус. Хибискус тилиацелус. Наречен още морски хибискус. Или както го наричат Sea Cottonwood. Морско копринено или памучно дърво. Този хибискус расте в Флорида и Нова Зеландия. Но вижте какво е интересното при него. Листята. Страхотна обагреност. Някъде са почти бели, други са с много красиви шарки и това е на един клон. Другия, съседния клон, листята са зелени. Вижте големината на един лист. 20 см. И сигурно ще ме попитате, като е хибискус, цъфти ли? Да, цъфти. Цъфти по върховете. Ето там горе са цветните пъпки. Не знам дали ще ги видите добре, но са там. Не мога да ви покажа цветовете по клоните, но мога да ви ги покажа паднали долу на земята. Възхитителни са. Погледнете. Цветове с големина 18-20 см. Бананов цвят с бордо око. А до него има и друг цвят. Бордо. Стеблото на този хибискус е доста масивно. Дървовидно стъбло. И това е нещо, което се заслужава човек да се опита да отгледа. Дори и при нашите условия в саксия, защото то няма да може да вирее на двора. Това е от този хибискус. Мисля, че бях малко полезна. Хибискус тилиацелус. Дърво хибискус. Красота от тропиците.